за смени, работливи хора. За съжаление, безработицата е твърде голяма тук за този планински район. По принцип, за западните Родопи това си е един от големите проблеми. Казвам се Белио Мандраджиев, инженер по професия. Към настоящия момент съм кмет на село Света Петка, община Велинград. Доста голямо селото, второ по големина в община Велинград. Само Света Петка с 1600 човека жители, плюс съседни населени места, които са в района, тук в разстояние от километър до два, над 2500 човека са общо населението. Изцяло мюсюлманско население. Основните проблеми са безработица и липса на инвестиции. Значи винаги в големи кризи, исторически е доказано, че западните Родопи и северо-запада на България, Видинския край, които страдват най-жестоко от всяка криза, която е икономическа. Значи районът е трудно достъпен, не е удобен като Пловдив, като Пазарджик, където се развиват промишлени зони, където всеки се опитва да инвестира. Трябва да се измисли специална икономическа политика, специално за тези райони. Транспортът е частен. Минава между селски един, който тук свързва съседните населени места. Сутрин и вечер се прибира, но обикновено с личен транспорт. Хората си ходят, кой с какво намери, с коли и влак. Аз се казвам Исмаил Сабриев Торбев, ръководител движение или където пуска влаковете и ги спира, съм от 30 години. Тук работя в железниците. В момента движат денонощието, мисля, че 4 или 5 влака, които са само. Но при едно развитие с тип, като на запад, като в планината Харзем, Германия или къде имат също такава теснолинейка, която изцяло туристическа атракция. Значи хората, природата в тази част на Родопите са уникални. Зимата каквото изкарат летните месеци. Обикновено лятото се тръгва по гората, събират се гъби, горски плодове, малини и боровинки, които се продават и със спестеното оцеляват. Тук си гледам животни, си гледам крави, въобще всичко, телета. Гледаме, за да може да има поминък, иначе няма. И горски плодове, и всичко ние си произвеждаме. Иначе друг поминък няма. Картофи, боб, такива неща. Едно от хубавите неща е, че младите хора остават. Няма миграция, някаква такава тотална, която да има като напускане или изселване от района. Ходят, обикалят, работят по чужбина, по София и извън това, но винаги се връщат рано или късно тук. Няма тотално изселване или напускане на района. Единственото, което е горското стопанство, където работят определен брой хора. Вадиме, садиме, всички работи. Косиме, прибираме се едно на стоката за есента, е такива работи. Има си млади семейства тук, където като си се оженят, стоят тук и работят във Велинград.
държат си на корена, независимо къде обикалят по света, рано или късно, винаги се връщат. Еми, по принцип, тук младеща ходи и работи в София строителство. По-голям цех има тук около 20 човека шивашки цех. Другото е дребни фирмишки, магазинчета, кафенета, където работят по един-два, обикновено семейно са. Цеха за хилимите работят тук между продължаваме между 5 и 10 жени. Той като клон към големия цех, който се намира в Костандово, на семейство Пърпови, които правят така известните България и по света и по Европа персийски килими, уникални ръчна изработка, които са. То навсякъде излезна и в медиите, аз съм говорил и със собственик, в смисъл има поръчки за английската кралица, за други известни лица, певеца Мик Джагър също поръчвал. Уникални са, просто това трябва да се види или да се докосне, защото тук се прави по стария традиционен начин на стари станове, които са си изцяло дървени, изцяло естествени, няма нищо изкуствено и всичко се прави на ръка. За съжаление, младите хора и е трудно това и го избягват. В момента това е един вид на доизживяване. И доколко имам информация от собственика на фирмата, той също има проблеми с работна ръка. Значи без намеса на държавата в тези райони, оставени на пазарна логика, просто ще бъде трудно за населението. Те обещаваха тук за малите, че ще идва лекар да не проверява такива работи, ама всеки само обещава и не върши работа, обещава. Лъже народа тук. Трябва специална икономическа политика за тези райони, това е. На държавно ниво не е общината да се оправя, не е областта или... Проблемите са трудни и са от всяко естество, което може едно малко населено място, което няма собствена икономическа политика, а зависи от общината, е проблематично. Послание, какво послание? Посланието да бъдат по-здрави и по-оптимисти. Това е посланието. Това е оптимизъм, иначе виждам, то малко трудно да се говори за оптимизъм при една такава икономическа криза. Говорим за зелени сделки, говорим за европейски интеграции, докато хората ежедневно ходят в гората, работят по 12-15 часа, изминават десетки километри, за да изкарат за насъщния всекидневния хляб. Постоянна работа, ако си имам някъде за охрана, отивам си там и тук го зарезвам и хич няма да стоя тук. Тук трябва да ти се мола, ела, ела, пре мене. Което не е много приятно да каниш човек да дойде да вземе и да те подмине и се ядосаш. И е неприятно, като се ядосаш, нали знаеш? Аз съм се вече примирил само тук и никъде не мърдам повече. Няма къде да е.